Здрасти, как е? Добре. Как е? Добре. Ще ловим ли щуки или пастърви по шахтеловите ви? Ние сме на пастървите. Добре, айде ние ще сме на щуките да видим кое ще излезне. Там фанах пет. А сивените къде са? От общо 10 риби ни един сивен, само американки. Да. Ао на марионета, 9 сантиметровия човек. На тоя новия марионет. Дано не ми го скъса, че ми е само един. Ще мориш ли да хубаво взема кеп? Имате ли кеп? Тък му си мислехме, че няма штуки. Чай, че тая може да се откачи. Здрасти. Здрасти. Оу, ин. Става, става. Ин. Леле, а тая е преяла с нещо. Тонка, взимай марионета 9 сантиметровия, брат. В този свят или си штука, или си оклей. Боря се да бъда пръв, лугия трофей. Бех убеден, че ще е бияч той. Просто бях сигурен, че това ще е биячката, братле. Бях сигурен, че това ще е биячката на биячката. Браво, че това ще е новия дедфолтиц. Новия дедфолтиц? Да, бе, братле. Джам джум, а гледай тая колко е преяла, виж. Те се наяли, затова не кълват. Тази е бухала, бухала. Да, тая е бухала, яко, ще ме штракнеш ли? Може да допринесете за акцията, като хванете штуки. Това не може би да бъде. Не. Пастърва няма как, тя ще умре. Ето що не кълва, сега е под утре. Да, те са наяли сутринта. Не, ние сутринта мятахме нищо. Ага, не кълват. Не кълват ли, Тонка? Аз мисля, че не кълват. Браво, бе. Това пак е засяках я страничко, бе. Браво, бе, нига. Ще я купуваме. Тая са я пробвали доста. Да се види как. Да. Здравейте, твичери, отново сме на Панчарево и ловим штуки. Днешната мисия е да спасим възможно най-много штуки от езерото, защото всичките штуки, които се фащат, биват унищожавани. Хванем, взели сме си и помощници, штукари, малки, които всъщност ловят пастърви вместо штуки. Почваме да ги ловим на воблери, въпреки че казаха, че са се ловяли доста добре на въртележки и на клатушки. Първата риба ми удари на марионет минола, много прилича на ъгъла на лопатката на шортбила, както и на дедфолта. Още като го видях, беше любов от пръв поглед, казах си това ще лови и взех доста. И момчетата хванаха тук, докато се обяснявам. Браво е, браво е. Ей, Дауна, пускай я в чувалчето. Пръв поглед, няма такава примамка, затова изкупих абсолютно всички марионет минали. След като го тествах в Южен парк и като видях как лети и че е съспендър, има и голям брат. За сега переме с малкия, защото штуките са малки. Ай, пожелайте ни успех. Шаран ли хвана? Да, още не го е хвана. Е, как го е вътре? Охо, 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 тоя голям. Дивак? Дивчо? Това е повече, това е осмица, десетка даже. Десетка е, да. Но осмица, да. 7-8, искаш ли да те штракна с него? Да. Голямо прасе е то, виж само главата му колко. Виждам, виж. Е такъв издължен, много, много красив. Екстра! Ловиме шарани! Не знам. Да, точно къде трябва, човек. Накрая. Страшен пращо. Добър. Аз не очаквах това време въобще да... Е как бе, те миналия път ги ловиха на минус. Айде, пускай. Айде, бабачко. Ох, прасенце, браво. Скей, къде отиде? Грама. Ни лекичко е. Е, виж, имаме едно в кутията, метни го да видиш. Е, тихо. Стоятко. 832. А, пробай го е то. Засили го мъжката да видиш. Както направо тива на брия бе. Седи отгоре къде дедфолт. Ти сме тален повод ли си? Не, без.
Сега ще сложа тя в тази матилка. Удари? Ударяме го проспах. Ето минало може да работи това на джекал, склад минало. Да. Малкия размер, защото като малките мога да работи. Да, да, със сигурност. 100 кило има ли ли? Кои? Мариан. Сега взех миналия път, свърших. Аз трябва да си взема е само от това. Това прилича на дуло. То е между дуло и понтон 21. Чува се дали рискува. Рискува, бе. Кво? Удари ли? То ми бутна въдицата. Щеше да ти вземе въдицата ли? То ми е бутна въдицата. Напречно. С тоя малкия преференс минал. Тая само ми чукна и я изчаках я нарочно. Да, да. С дъвка и малкия преференс минал, понеже штуките са малки, малкия е по-успешен. Наистина много яка примамка. На бавното изплуване удари. Вижте как се е заклещил между устата, нарочно при първото почукване я изчаках малко и го налапа целия. Айде и това отива на свобода. Вижте само е тук как се е законтрил. Това се нарича удар в десетката. Ай. Преди да дойдем ние никой не беше хванал штука. Всички бяха за пастърви, мятели са за штуки, но не са хванали нищо. Аз открих сезона с първата, след това се активизираха яко и откачиха и се извадиха 4-5 риби, всичките са в нашия чувал. Може би има над 200 кг штука тук и като каже, че не иска, не иска. Виждате каква малка плюмка е това гьолче. 50 на 50 и не иска. Като каже, че не, не. И сега чакаме следващия дубъл. В момента в който се активизира, че пак ще хванаме доста риби в един кратък период от време. Охо, ко става? Ще ги ловиш ли? Толко сте сега един попер. Попер. Браво. Това е малко. Това е малко. Съм с въртележка. Йоу, на косъм. На ръба. Да, да, че малко да такова и аут. На една малка въртележка Пезони Мишел. Мезони Мишел. Батко, аз всичко имам. Въпросът е, че винаги всичко е от нас. Даже и примамки взимам от приятели. Тонка, скива и брат, гледай. Е, клас. Да, защото е зела, брат. То много... Ето как изглежда във водата сребристо и златисто. Много яко. Ма ти знаеш, че те ги няма тия вече. Имаха 5-6-7. Вътка ми те вземе. Вземе на... е тук. Ама тая не я бавих изобщо. Тая не я бавих изобщо. Тя ме взе буквално е тук, бе, човек. Чай да отпуснем да не... Трябва да е на крайчица, защото веднага и реагирах, ама знам ли да не е некоя лаком. Обаче утрата ги пори катриви. Хвана ли ти? Откачи се. Браво. Аре, поредна. Обаче ще трябва още едно чувалче. Станаха тумени. Това се напълни. Да. Ще се напълни ли към? Да, виж, имат пиявици, човек. Явно са по дърлото. Та ме хъпна. Ти от колко пастъри? Ние напълнихме два чувала. Ще ги пускаме някъде по водоемите. Ей, е, сега ще скъсам и аз едни кебабчета и едни кюфтета. Кълват ли тука? И тая е хубава. И кепа си взе обаче. И кепа ли си взе? Ама той... той ти е дал, какво ти е дал? Той ти е дал, той е инвикт 10-30. Ягия. Супер. Там да изкарам. Да пускаме ли? Да, е там има един втори чувал, мога да я пуснеш там. Та е хубаво. Да, браво. Е, там има втори чувал. Аз ти казвам на какво да мяташ, ти не слушаш. Добре, добре. Отупа ли я? Това проводка ти удари, бе. Да, мина тък-тък, пауза, пауза, пауза. Тък-тък-тък, пауза, пауза, дран. Ама
ти си с някакъв повод с кеварен ли? Какъв е този повод? Издай, издай! Кеварен повод, но той е като петролен кран. Да. Той е... въобще не променя никаква... никаква игра, нищо. Браво, бе! Направи сефтето! Да. Точно преди да си тръгнеш. Отиваме да хапваме хора. Да. Принципно, 5 лева е на въдица. Въдица и се лови с единични куки. На нас ни разрешиха да ловиме стройки, защото всичко, което хванаме, взимаме. Даже и другите, което хванат, пак взимам. Браво, бе. Хубаво пастър, бе. Е, да. На какво ти удари? На силиконче, на Пепи Лаков. На Пепи Лаков. Е, вот. Аз ще пробвам да хвана още две. Спортно пастър, бе. Ти нямаш ли да си ходиш? Дадоха ти още шанс. Малко. Браво. Браво, бе. Майде, трябваше да ти кам да мяташ. На бара ли? Да, да. Малки, ама поне... Е, тази ти изяде червя. Сега ще това има друг. Имаш ли същи? И бяха останали... Здравейте. Здрасти. Значи три порции картофки. Кебабчета и кюфтета имате ли? Да. Кюфтета, люти кюфтета, кебабчета не. А, дай ми и шаран. Това ли ще бъде? Да. 34 лева. На кевларен повод, първо мятане. Хората тук се извиниха, чудят се на какво метнат, на какво фана. На бъкс. На бате венко на бъкс. Ама тя е хубавата. Блеска, блеска. Да ти аванс и на аванс. Батко, първата проводка. Да бе, те тук се раздвижиха. Не бе, тя беше отгоре на... на някакъв Морган ми удари. Ама я засекох като штука и само прибляска. Това такива да я засечки. Те пичуваха се, предпазиха се от пък. На втората не очакваха втората. Само я видях как се метна зад преференс Мирова. Чакай само да мети на дупча кепа. Или то, с това мрежа? Аха, а, добре. Само я видях как се блесна зад воблерчето и забавих малко и веднага удари. Е, брат, това беше много красиво. Само го фърлям, мятам го така, ама го фърлям е така тука наблизко. Да. И го мятам и гледам да потъна. И само твичнах го два пъти и видях, че изчезна и зад него вуп, един по-голям твич. Уау. С по-голям от блясък. Викам, опа! Това не беше воблер. И забавих и измезе. По-голям твич. Да, да, по-голям твич. Е така се блесна зад него. Ама готиното, че като има визуален контакт и супер яко. Един сега разглаза пастрата отправя. 9 кг се трябва. А, май и тия пастри. Ето, аз штуките са ни по-интересни. На тонка трябва да правим трети чувал. Я го виж какво прави баща ти. На какво го фана? А, имат пиявица. Да, имат пиявица. На какво фана той? На, дже, на това. Склад минало. Опа. А, на джакалчето. Да, браво, бе. Аз пастърва ти ще тук. С, и ти пастърва ли фана с това? Да, с силиконовото топче. Ево. Е, стига, бе, брат. Това е изрод. Ти е пипус, брат. Аз си е пипам, брат. Аз си е пипам. Аз си е пипам, брат. Аз си е пипам. Алекс пи. Да, верно. Некъв тумор има тази риба. Не! Не! Брат, това не е. Тежи, а? На колко штуки залагаш, че сме хванали? 15. Не знам. Според мен са 17. Хайде да видим сега кой ще спечели. Това е, ще виж кой е печели. Който е най-близо плаща. Колко штуки сме хванали според те? Ми 15-20. Дай по-конкретно. 20. Добре. Оп, за малко 21. Хайде, чао! Хайде, успехно, чао! Добре. Да, направо ги слагай в плика. Е, в този плик, за да ги премерим. Една, две, три. Та е малката. Тонка няма да има 15. 5, 6 са тук. 6 ли бях? Е, сега ще кажа, кога спирам. А това какво е? Това е малкито синьо. Колко се слага от него? Много малко.
Въпреки че са штуки, като ги пипаш, пак гъбяст. Земна бактерия се казва това. И после като гъбясват и умират. И умират, нали? Значи все пак трябва да си се пипат и те с влажни ръце. Да. Не с влажни, а с кърпа. С кърпа. Викаш и штуката, въпреки че изглежда, че лесно умира. И, с, и от тройките... Само ще рана. Ами не толкова от тройките, въпросът е, че като се пипат с ръка и ако има нараняване и там става някаква бактерия земна. Да. Не, земна бактерия и почва да става като гъба. Да, то е това, където го видя на каракудата. И... А каракуди продавате ли? Ако си хванете. Моля? Не се плащат, ако си хванете, не се плащат. Колко ти дължа? 54 лева, 5400. Зеленото, омазахме се целите, рибите са пуснати, да се надяваме, че ще живеят добре. Пуснахме ги в място, което има доста слънчак и каракуда, да се надяваме, че ще пораснат и ще станат големи штуци. Поомазахме се, това е от нас. Ако видеото ви е харесало, ударете лайк, абонирайте се. Ако не сте се абонирали за другия канал Twitch Fishing Shop, там разглеждаме само примамки, има яки подкасти с други рибари. Отидете там и се абонирайте и там. Ай!